вършен анализа. Продължаваме темата тук с акционера в Сиела Норма Иван Тодоров. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата. Знам, че е доста така деликатна ситуацията от страна на фирмата доставчик да прави изявления. А вие обаче имате тази възможност. Аз не представлявам фирмата и затова имам тази възможност. Кажете ми как виждате тази ситуация с машините и този казус, който възниква. Една разписка за единия вод, за другия вод обаче, който е направен, разписка не излиза. Хубаво е, че има указание, че този вод се зачита, дава се възможност на избирателя за заместваща бюлетина, но защо стигаме пак до този проблем? Първо да кажа, че проблемът не е толкова голям от 9595 казах машини. Казах го и аз в началото на разговора, да. Значи 140 машини са... 145 нещо такова ми примерно, се върти, да. Примерно, 140. Това е под 1,5%. Имайте предвид, че по света е около 2,5%. Тоест, ние сме под средното равнище, средното световно равнище. Защо се получават конкретните проблеми? По принцип с една машина, каквато и да е най-съвършенната машина по света, винаги могат някакви проблеми да се получат. Но в случая, на първо место искам да кажа, че го нямаше този голям проблем с толкова голям проблем с хартията, както предишния път, поради една проста причина. Този път ЦИК беше задала вярно задание за хартията. Проблемът е, че минава през няколко поръчителя доставката. Отива се към БНБ. БНБ, разбира се, не се занимава. Занимава се печатницата. Тя поръчва на някой друг хартията и в един момент се губи връзката. И в края на краища тази хартия, която сега се използваше, е леко по-хлъзгава, отколкото е необходимо. Беше много просто. Когато Сиела е доставила хартията, нямаше никакви проблеми с приплъзване и с каквито идеи проблеми във връзка с хартията. Знае се кои са производителите, има няколко в България. Те не се различават кой знае колко много от самите машини, даже които са касовите апарати. Много подобни са. Тоест, много лесно може да се намери хартия, която точно да съответства на това, което се иска. Просто това трябва да се направи. Знае се кои са производителите, знае се точно какво трябва да се достави. Нека да го доставят. Законодателят каза, БНБ ще го доставя. БНБ въобще не е виновни и ние, това е работата, естествено. Това обаче усложнява достигането до този, който трябва да достави хартията и накрая идва хартия, която не винаги съответства на... Вие казахте сам, аз също го казах в началото на нашия разговор, защото това са официални данни, които не се измисляме нито вие, нито аз, че наистина процента засегнати проблемни машини е около малко 1,5% нещо такова да, горе да се изчислява на база общия брой беше на машините. Беше 0,5%, когато Сиела си доставяше хартията. Да. Тоест, пак има на къде. Има би три пъти. Добре. Друго искам обаче да ви попитам. След като повечето машини не са имали проблем с тази хартия, можем ли да говорим за някакъв софтуерен, хардуерен проблем в тези машини, които са дали проблем? Вчера имахме разговор с експерти по темата и те допуснаха и такъв вариант, като не казаха, че това е причината. Чакат анализа на ЦИК, но в крайна сметка стои ли това на масата? Категорично не. Абсолютно не е възможно. И проблем с удостоверяването. Абсолютно еднакъв е. Ние, между другото, сме готови да правим това, което по цял свят правят. Ако има, примерно, проблем с печатащо устройство, ние имаме готовност веднага да го подменим. Ама те техници, доколкото разбирам, не, на момента са се... ЦИК не разрешава да се подменя каквото и да е по самата машина, независимо, че това по никакъв начин не може да се отрази върху гласуването. Извинявайте, това са външните устройства. Не представлява нито софтуера, нито памета на машината. Това е като да се смени ролка на касов апарат. Абсолютно. Точно така. Ние сме готови веднага да направим подмяна и даже и на самото печатащо устройство имаме готовност да направим подмяна и по целия свят това се прави. Да, ама нали знаете какво ще почнат да говорят и част от политиците? Това е проблемът в България, че всяко нещо е непрекъснато под подозрение. А между другото, сега покрай местните избори, понеже имаше местно гласуване, да, те и затова се появиха обжалванията, тъй като когато имаше само машинно гласуване, никой не обжалваше. Появиха се обжалванията, направиха се експертизи и се видя, че няма абсолютно никакъв проблем с машинното гласуване. Разминавания има само при броенето. Не и при машинното гласуване. Тоест всичко е наред с машините и е доказано с съдебните експертизи. В този случай, когато някой път машината има някакъв проблем, това е чисто хардуерен проблем поради приплъзването на хартията. Трябва да се подбере точната хартия, което въобще не е никакъв проблем. Нищо сложно няма. Защо тогава не се подбира
точно правилната хартия? Законодателен проблем. Значи, трябва да се каже, трябва самия организатор на изборите да си достави хартията. Хартията не може да подмени вот. Това са някакви магически работи в болни подсъзнания. Как ти ще сложиш една хартия върху нея, ще се появи с магическа пръщица нещо, което някой си иска. Това, представете ли си, ала-бала, портокали, хоп, и на хартия да се появява нещо друго. Ние се смееме на това нещо, ама вижте, хората може би наистина си мислят и може би съобразно това, което хората си мислят, ЦИК да е прави и да казва, бе, нищо няма да пипат. Ами сега то нищо като не можеш да пипаш и нищо като не можеш да правиш, то няма как да промениш нещата. А в случая има и просто решение, нали, за което ЦИК е дала указания, нали, ми... Да, това е хубаво, между другото. Да, излизат и ами да си го спазват. Да си се обучили секционните комисии и да го спазват. Решава се много лесно проблемът. А ако хартията се достави точно тая, която е била, не може на едното да разпечата, на другото да не разпечата. Просто сега... има някакво хардуерно приплъзване. Ние сме поръчали експертиза да го видим това сега нещо. Сега те първо пак ще казвам, излезе, не казвам, че ЦИК е виновна в този случай. Тя е направила правилното задание. Но като се мине през няколко посредника и накрая се достави една хартия, не винаги това е точната хартия. Правилно ли ви разбрах, че вие също ще правите своя експертиза за проблема? Поръчали сме експертиза, да. Кога да очакваме относително? Не ви питам за точно знам дата. Знам ли, значи, помолили сме максимално бързо, но... Ми добре, ще държим да връзка с вас, защото ще е интересно поръчане да съставим вашата експертиза и с анализа на Централната избирателна комисия. Надявам се, че и те ще се постараят да се фокусират на този проблем, за да се разсеят всички съмнения. Между другото, чухме от адвокат Славов, той допуска. Не го каза категорично, защото няма как и той самия да го знае на 100%, но допускай варианта за саботаж на машинното гласуване. На вас как ви звучи тази теза? Вижте, не мога да бъда сигурен за това. Мога само да кажа, че ако се иска да не се препятства машинното гласуване, да бъдат така добри да стоварят отговорността върху този, който изпълнява нещата. В случая си да организира нещата, да бъде така добра да си достави тя хартията и след това да няма никакви оправдания за хартията. Хартията не може да промени по никакъв начин машинното гласуване. Трябва да си наистина тежко психически отклонен, си помислиш, че си доставиш хартия и върху нея се образуват някакви образи. Това не е възможно. Теоретично не е възможно. На финала на нашия разговор искам да ви попитам тези машини, с които държавата ни разполага и които ползваме, те от 2019 година ли са? На колко години са машините вече? Те са по различно време доставени, защото има пилотни гласувания, след това имаше частични... Да, не по бройки, кажете ми най-старите и най-новите. Има и от 2019, има и от преди това. Те са малко, те са пилотни проекти, но си от преди това. Основната група машини са от тогава. 2019. Имайте преди, 2021, 2022, 2023, 2024, 6 години. Точно така. Ние ги поддържаме между гласуванията ги поддържаме. Но имате преди, че машината, като си използва повече време, трябва да ни се разреши. Когато даден детайл на машината даде дефект, ние да може да го подмениме. Това е външния хардуер. Никой не пипа машината, никой не пипа паметта и никой не пипа никакви кодове. Печатащото устройство, то се вади и се слага. Например, кой е печатащото устройство? Има там, където е кабела. Вади се, слага се. Това са елементарни неща. Извинявайте, трябва да се поддържа. Сега как по света решават въпроса ми? Където има само машинно гласуване, имат зала, където има 5-6-7 машини. И една да се повреди, хората, нещата си продължават без всякакви проблеми. Тук в България слагат една машина, не дай си Боже нещо да стане с нея, винаги с една машина може да стане. То така е направено, че да не може да се замести. Сега, какъв е животът на тези машини? Те вече са на 6 години употреба. Чувала съм, че животът им е 10 години. Кажете ми дали съм права или не, може да не съм. Може и повече. При добра поддръжка могат и повече. Но все пак те са машини и по някое време сдават багажа. Трябва питам да се... от гледна точка на това, ще трябва ли да сменяме машините? Вижте, скоро флашките, например, трябва да се сменят, а не дават да се сменят. Флашките трябва да се сменят. Те имат определен срок на годност. И той не е 10 години, ми е по-малко. А все още не се сменят. Ами да разрешат да се сменят, няма чудо да стане, като се сменят флашките. Същото важи и за чарковете на машините. Трябва да се сменят периодически. Те, например, печатащите устройства трябва да се сменят по-начесто. Защото те... Извинявайте. Техника като принтер. Ну и разбира се, той печата непрекъснато цял ден. Защото не се използва протокола, абсолютно. Трябва да се направят тия неща и ако хората наистина държат все пак да се запази машинното гласуване, не съм убеден, че има голямо желание това да стане. Не казвам за всички, за някои от хората няма желание за машинно гласуване, поради разбираеми причини.
И поради тая причина се създават твърде много рестрикции. А ако се махнат тези рестрикции, няма никакъв проблем с машините. Последен въпрос наистина вече. Тези машини могат ли да се модифицират и да станат сканиращи устройства или напротив? Могат, не могат тези, но могат да се поръчат сканиращи устройства, които ги използват на много места по света. Това е много добра идея и с това е окончателно ще се сложи край на така наречените недействителни бюлетини. Хората, които искат да гласуват с бюлетини, примерно страхуват се от машините. Нямат недействителен вот. Да, нямат. Да. Но ще има възможност хем да си попълваш бюлетина. Говорите хартияните. Хартияните бюлетини също ще бъдат елиминирани. Пускаш ги в сканиращите устройства и те те връщат и ти казват какъв е проблема. Бъди така добър да си го поправиш. И ти си го поправиш, ако искаш да гласуваш обязателно на хартия. Сега има си хора, които се страхуват машините, страхуват се да не се изложат. По принцип машината те води така, че е много трудно да не можеш да гласуваш. Колко би струвало на държавата да поръча такива сканиращи устройства? Условно ви питам, като ориентир. Вижте, горе-долу колкото сегашните. Колко сегашните цени, не се наемам да ви кажа, защото ще взема да сгреша нещо и след това да кажат тето... Някакъв ориентир все пак в някакъв порядък. Не говорим за точност, казвам го я за нашите зрители, това не е точно вероятно, число. Вероятно, зависи дали колко броя ще се поръчат. То не е въпрос за... 11 000 машини си поръчахме. Те са по-евтини даже от сегашните машини, така че се струват по-малко, отколкото сегашните машини. Ето, които казвам... струваха колко, припомнете? Не помня аз наистина. Няколко десетки милиона струваха, като имате преди, че те са изцяло парите, които са отишли. По-малко от няколкото десетки милиона, които дадохме за тези. Няколко десетки милиона, които се използват за 10 години, примерно, и като разделиш на 10 години и за значението на това нещо, извинявайте, тук една улица струва толкова да се направи. Като кажете няколко десетки милиона разделени на 10 години, ми това е една улица да направиш. Така е. Въпросът е, че вече имаме едни машини, които какво ще ги правим? Не, те могат да се запазят, а за останалите, които искат да си гласуват с бюлетини, се въвеждат другите машини. Не е толкова сложно. Ще си използват и двете. Добре, благодаря ви, господин Тодоров. Иван Тодоров, акционер в Сиела Норма. Продължаваме напред, уважаеми зрители, с реклама и веднага след това продължаваме с останалите теми.